Здравейте! Аз съм Дими Чуваков и съм сертифициран професионален коуч по лидерство и съавтор на международният бестселър "Мъже, лидери, визионери". Посветил съм последните 10-15 години на изучаване, анализиране и коучинг индивидуално и групово в областта на лидерството и менталната устойчивост. Здравейте и от мен! Казвам се Александрина Милчева и съм клиничен психолог и психодраматерапевт. Работя както индивидуално, така и психотерапевтично с групи. Водя тренинги и обучения, свързани с надграждане на знания и умения в областта на междуличностните отношения в една организация. Мисията, която събра двама ни, е да помагаме на компаниите да преоткрият уникалната си култура. Защо го правим? Защото искаме да помогнем за решаването на високо наболелият проблем в Европа и в частност в България с липсата на ангажираност сред служителите. Ние вярваме, че точно този проблем е една от причините както за ниската продуктивност и ефективност в компаниите, така и за високото текучество и ниво на неудовлетвореност сред служителите. Поради тази причина ние създадохме цялостен подход за работа с една организация, който нарекахме ДНК модел. Той е ориентиран към преоткриването и подпомагането на устойчива култура в една организация и включва в себе си 3 стъпки. Първата е насочена към това да направим диагностика на груповите процеси, роли и дейности. Втората е насочена към навигирането на процесите, в които сме установили трудности и пробойни. Третата и последна стъпка е насочена към конструирането на промените, свързана с изграждането на устойчиви структури и механизми в една организация. ДНК моделът е нашата брандирана програма. Допълнително ние предлагаме индивидуални авторски тренинги, насочени към изграждането и подобряването на умения, свързани с комуникация, лидерство, работа под стрес и други. Ако искате да разберете повече за нашата работа и за това как можем да ви подпомогнем, можете да насрочите една безплатна консултация, като ни пишете на имейла, който сега се показва на екрана. Нека заедно преоткрием вашето корпоративно ДНК.